Накратко, брат Веско ще каже нещо за брака, че той е много важен в църквата. Да. Братя и сестри, към събранието. Братя и сестри, ето ние сме съучастници в това нещо. И това нещо много ни зарадва, аз видях Божията светлина. Точно сега. Когато се молихме, когато хванахме Бог, видях една светлина, която влезна в тук, защото Бог днескашния ни е разчупал глуби. Бог разчупал хомоча в това младо поколение. Господ е пастир, Господ е благодат, Господ е сила, Бог, Господ е величие, Бог е всемогъщ, той няма начало, няма и край. Господ обича всичките, обича е моята етност, Боже мой. Ето Господи, тази заран. Ти разчупваш оковите, разчупваш и хомотите, разчупваш и веригите, разчупваш всяко едно проклятие в моята етност, Бог. Защото този, който няма брак с жена си, той се води блудник. И аз ти благодаря, татко мой, за това младо поколение. Благославям го, Боже мой. Да разчупиш тези неща в това младо поколение. Да дадеш нов живот, с нова сила, с ново помазание, с нова радост и нов творчески дух в тях, татко мой. Да ти опознаят по-близо и да живеете, да творят в това царство. Не чрез сила, не чрез мощ, но чрез свят. Защото, Господи, тези деца, които се рад, които нямат брак, те са блудни, те са предоребейци. Но Ти, Господи, в днескащия ден правиш нова сила, нова радост, нова благодат и нов творчески дух. Ти се единяваш мъжете и жената. Да бъдат един дух, една плът. Ти си ма, Татко Святи, от реброто на мъжа. И направи жената. Амин. И Господи, ние ти благодарим за тази благодат. Ти ги създай да бъдат мъж и жена. И да имат поколение. И да се радват. Ние сме част от това поколение, Боже. Благословено и праведно да бъде името. Нека това младо семейство да имат годините на Авраам и Сарая. Амин. Да живеят дълги години в живота. И да живеят в тази благодат. Да имат изобилен живот в живота. Нека благословението и помазанието на Святия Дух да бъде върху тях. Амин. Да ги благославаш при изобилен живот. От всяка една сфера. Господи, дай им Твоя дело Духът. Амин. Твоя дело Духът. Амин. Твоя дело Духът. Амин. Името на Исус. И в силата на Святия Дух просим това. Да бъде волята Ти, да бъде царството Ти, както небето, така и на земята. И казвам амин. Амин. Скъпи братя и сестри, за мен е особена чест да извърша церемонията, особено това, че и аз съм християнин и аз съм вярващ. Амин. Църквата е съпругата и нейния от жен ще дойде и ще я вземе. И нека това да бъде скоро. Амин. Прекрасни деца, ще направите едно много важно нещо, давате обед пред Бога и пред тук свидетелите. Пасторе, пасторщата, слушайте внимателно, вие сте свидетели на нещо, което е и пред Бога. Вие ставате гарант на едно ново семейство, което ще потвърди законно. Оставете децата да дойдат при мен. Това го казва и нашия Спасител Христос. Братя и сестри, ние вярваме в възкръснали в живия Бог. Ние не вярваме в икони. Ние не вярваме там в нещо някъде хвърлимост. Ние вярваме в възкръснали. Нашия Бог е жив.
така ще бъде живо и подкрепящо вашето семейство. Амин! Вижте, много важно нещо е да има разбирателство между съпруга и съпруга. Така ли е? Така, както има между църквата и нашия Спасител Христос. Амин! Амин! Прекрасно, дете! Аз съм сигурен на годините на баща ти. Ти го подкрепя в трудни моменти. Искам да ти кажа, ние мъжете сме емоционални, както каза по-рано пастора. Понякога изпущам нервите си, а по-често даже излизаме навънка и мълчим. Остави го това да направи. Пасторе, нека да дойде при тебе да се изповяда. Нека да бъдем най-добър приятел. Най-добрата ти приятелка в този момент. Да бъде тя. Ние нямаме нужда от излишни приятелки там в света. Ние имаме църква. Амин. Имаме църква. Амин. Едно от важните неща на църквата е тя денонощно да се моли, да ходатайства пред Бога. За някой. За Бога. Моли се за нея. Да. Моли се за нея. И тогава това нещо ще укрепне. Амин. Това, този плод, който очаквам от Бога. Алелуя. Алелуя. Ние не знаем какво е, но Божиите ръце. Църква, кажи амин за това си нещо. Църква, кажи амин за това си нещо. И така. Амин. Амин. Алелуя. Скъпи приятели, скъпи братко, ти с ясно съзнание, без принуда, ли искаш да се ожениш за тази прекрасна дама до тебе? Да. Близо до сърцето ти, виж, да. Коя страна. Ти с принуда, някой нещо да те е принуждава? Собствено желание. Да. Сериозно? Вижте, трябва да го попитаме. Така е. Това, което Бог съчетава, човек не може да го разделя. Амин! Амин! Това не може. Слава! Така, пасторе, сега ще се обърна към вас двамата. Ти, освен че отговаряш пред Бога за Божиите дела тук, за тези хора, за тук, за тази църква, да я храниш, да я поиш, да не останем жадни, както се казва песента. Ти трябва да подкрепиш това младо семейство, както и други. Скъпи брати и сестри, ако някой е трябва да съжени, да го направи докато е време. Да. Ние не сме блудници. Да. Ние не сме блудници. Така е. От тук нататък вече и с вас прекратява това нещо. Така е. Пасторе, да. Грижи се за тях. Ще се грижа. Грижи се за нея. Да, ще грижи се за него. Бог ни поверява хора. На пасторите поверява нас, църквата, на мен като служител, призван от Бога да извърша законни церемония, да прекратим това нещо с блудството. Амин? Амин! Амин! Така. Братко мой, в Христа, приемаш ли това прекрасно дете за своя законна съпруга пред Бога, свидетеля ти и пред мен като вършно лице? Обещаваш да я почиташ, както до сега предполагам е било, защото виждам плода на вашата любов. Да. Да я почиташ, да я уважаваш. Да. Амин. И да бъде твой партньор. Виж, много е важно. Партньор. Много хора се взимат жени, за да им слугуват. Да. Но ние в църквата застъпват се и по-често жените воюват духовно за нас, мъжете. Приемаш ли закон, своя закон на съпруга? Задръж. Да. Той каза да. Прекрасно, вземаш ли този юнак? Гледай, погледнете го. Истински Давид. За своя законен съпруг. Да го почиташ. Да го уважаваш, както до сега. Да. Браво! И сега, тъй като всяка власт е дадена от Бога. С властта, която ми е дадена от Бог. Като длъжностно лице. Властта, която ми е дадена и като длъжностно лице по гражданско състояние, обявяваме тези млади хора за законни съпруг и съпруга пред Бога и пред обществото. Така, преди да пристъпим към други съвсем маловажни вече церемонии, искам да се обърна към вас. Сега ще трябва да положите подписи. Пастор е тук. Тук пастор ще направи още нещо. Значи едно символично обвързване за тях с пръстени, но това е символично, да знаете. Иначе те са обвързани вече с Божиите връзки. Амин! Пасторе,
Алелуя! Пръстенът е много важна личност на едни свързващи души. Свързващо, както казва Библията, едно тяло. И пръстенът е много важен. И аз искам да поставя пръстена на брат Пеню. Алелуя! И пръстена на сестра Нана. Нека да бъдат благословени! Амин! Нека в тяхния дом да се раждат деца! Слава! Нека в тяхния дом да имат унуци и правнуци! Амин! И всички да бъдат в Господа! Амин! Алелуя. Да бъдат свързани за цял живот. Да бъдат свързани за цял живот. Амин. Църква, кажи амин. Амин. Нека благословенията да не излизат от техното семейство. Нека те бъдат благословения за други. Пожелаем ви това служение, братко. Да бъдеш благословение за другите. Сестро, така и ти. Прекрасни деца, един ден нека това служение се прехвърли на вас. Амин. Църкво, нека бъдете благословения и нека това помазание и този живот, който има в тази църква, да се пренася и на други места. Амин. Това, което направи Андрей с брат си, Петър, доведи го. Станете отново ловци на души. Време е вече да спасаваме хора. Амин. Последни времена са. Но въпреки всичко спасихме тези двама. Амин. Амин. На кой Иван? На мен или на него говорите? Хайде! Чудесно! Браво! Браво! Паша ли е лапка? Така! Микрофона? Ще малко микрофона от Паша ли? Така, сега преминаваме към другата официална част. Слава. Всичко това казано трябва да се потвърди с подпис. Слава! Не е случайно в Божието слово казва, че има печат. Алелуя! Така е. Така, и сега ние ще го потвърдим с подписите. Прекрасните деца искам да дойдат при мене. Двете тъщирички тук. Елате при кмета. Елате при мене. Сега. Нека да дойде Нана. Нана. Не, от тука, да. Тука, Нана. Нека да се снима. Ами, да се снима се, да. Да, Нана, тук и така се подписваш новото ми дете. Ето. Нана, ти ще се вижда. Така, браво. Нана подписа. За сега минаме ми безопасно. Благодарение. Не, нека да дойде свидетелката. Пастор Пепи. Пепи, ела тук. Ела, ела, сестро. Така. На теб се полага ето тук. Така, до тук сестрите потвърждават. Алелуя. Брате, айде сега ела тук. Ето. Така. Тук? Да, да, да. Виж тук какво. Поглежда напред, там снимката. Така. Портрета да се знае. Така. Пасторе, от като мене. Така и вие сте с две деца. Така, снимайте ме, че аз съм още така млад. Така. Сега. Така, имаме 4 подписа. Петия подпис е моя. Така, прекрасните били сега да дойдат при мен, пасторе, дръж. Хванете се с мене. Сега, нека тези лица станат свидетели да потвърдят брака на своите родители. Амин! Дай се ръчичката. Дай се ръчичката. Дай се ръчичката. Дай се ръчичката. И сега с мене ще подпишем. Амин! Браво! Подписи са положени официално. Но знаете, че тези лица ще го запомнят в този момент. Браво! Браво! Снимай. Още. Така, видяхте ли, че сема, че сме изкарани от така, като манекени? Много важно нещо. Сега пастора ще даде свидетелството, което е от църквата. Пасторе, отдават се тази чест. И всъщност на тебе това ти е задължение. Въпреки всичко. Искаш, не искаш. След като минаха общината и закона на България,
и град Стара Загора, сега ние имаме право от църквата, като пастир, който води това служение. Ей, бъдначек е си пасторка, слава на Исуса! Тя се вълнува повече от пастора! Алелуя! Искам да дойдеш да го покажеш. Елана, сам с телефона. Така, и другото. И двете. И двете. Законно чрез България и Стара Загора и от църква Свободна апостолска църква на Петдесятница. С пастор Иван Митков Иванов. Вечално свидетелство, издадено от Свободна апостолска църква на Петдесятница в град Стара Загора, улица Прохлада номер 1, младоженецът Пеню Михайлев Илиев и младоженката Нана Динянова Илиева бяхте свързани в свято таинство на 25.06.2023 година, като представил тема Исус Христос пред Всемогъщият Бог в името на нашия и Неговият Син Исус и чрез силата на Святия Дух ви венчавам пред всички свидетели и в съпруг и съпруга. Амин. Както казва Матея 19 глава, 6 стих, така, амин, щото не са вече двама, а една път. Алелуя. И тъй отново, което Бог е съединил, никой човек няма право да различава. Амин. Алелуя. Искам да си ударя подписа и да ударя църковният и да ударя църковният печат. Слава! Всичко стана законно. Не чрез сила, не чрез мощ, а чрез духа на Господа. Амин. Пасторе, продължаваме. Пастора сега в момента подпечатва, както ние сме подпечатали с Божия. Алелуя. Продължаваме с последното нещо, което е пасторе, свидетел към тях. Да, на младоженица или на младоженката. Добре. Сега. Господ да благослови! Амин. Нека Господ да благослови дните на живота ви, амин, което направите това свещенство дело пред Бога. Вече сте една плът. Амен. Грижете се един за друг, както сте се грижили сега, но малко повече. Амен. Алелуя. Тъй като благословението на Бога със седем по седем. Амен. Амен, амен. Вижте. Мъжка рожба. Амен. Вижте какво ще ви кажа. Казано е в по всяка една традиция, говорим за брак, че мъжът може да направи къща, но мъжът може да направи палат, да, но дом изгражда само жената. Домашно е уют и сигурно се е прави жената. Прекрасно дете, дома, пази дома си. Затова ще дам на тебе това свидетелство, защото жената е пазител на домашното огнище. Амин! Амин! И така църква, нека благодарим да хвалим Бога. Амин! Амин! Yeah.
съм както си я обичам. Алилуя! Нека тези дни да достоверете и съпиете на нашата. Yeah.
даде скромна тортичка така младоженците. Първото нещо ще направят заедно с кратък живота. Да, първото нещо, което ще направят законно. Заедно. Заедно. Браво. Браво. Нека при всички дни на живота ви да е сладък живота ви. Ето, мъжа, какво може да прави. Да режи съм. Хваляло. Само да режи. Нали? Ако ще седя. Браво! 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 Сладко на пастовката не е. Дашар? Браво! Нека Господ да вам благослови. Амин! Амин, амин, амин. Записаха ли Борева? Май слаги. Е, бабар, пастора! Май за благословения. Можем вас да го нахраня сега? Да. Благославам ви. Да, искам. Майка! Точно те. Нека Господ да вам благослови. Бъдете благословени! Да бъдете живи и здрави! Здраво, майка! И здраво, беби! Защото и аз искам като духовен баща, искам да нахраня тези моите сладки деца. Нека през всичките дни да бъде сладък живота ви. Амин. Нека Господ да отвори небесата. Амин. И да свали небесата руса върху вас. Амин. Нека земята да даде пластината си. Амин. За да може винаги и всякога да бъдат те благословени. Амин. Нека тяхните деца да бъдат благословени. Амин. Род в род. Амин. Халелуя. От хилядата поколение. Амин. И нека това дете, което е в утробата, нека да бъде благословено. Амин. Аз искам да кажа едно свидетелство за тази урожба. Тя не знаеше, че е бременна. Аз закачвам върху Моли и Святия Дух ми каза, кажи на Нана, че е бременна и не искам да маха. Аз като ти го казах, тя падна в шок. Не! Няма такова нещо! Отиди направи тест и излезе, че е бременна. Ето го пуда! И аз вярвам, че това дете, което ще се роди вътре в нея, ще бъде за благословение за тях. Амин! Но Бог ще благослови тях, за да може да ги учи библейско. Амин! И това дете ще послужи на цялата църква. Амин! Нека Господ да ви благослови. Амин! Обществото и законни... Небето, земята и земята, небето и цялото човечество. Вие сте вече законни. Амин. И ние с Пепа, както тя казва, решаваме да дадем малка част, да може от църквата да този товар да бъде върху вас. Амин. Да бъдете добри служители на църквата във вашия дом първо. Амин. На вашите деца. Амин. И тогава в цялото общество. Амин. Помнете, ако ти не си служител за себе си, ти не можеш да служиш на другите. Бъди служител на себе си. Бог е дал помощничката. Бъди помощничка. Когато той падне в трудност, ти го издигай. Бъди му за благословение. Амин. Нека Господа на благослови. Амин. Ние след малко ще приключим тук, но Пенио е приготвил горе, а всичко ще се продвиде духовно. Приготвил маси, има пръщи, празнуваме, просто ще празнуваме в Бога. Амин. Заповядайте горе в къщата на Пенио. Амин. Нека Господ да ви благослови. Амин. Айде, че бъдем поставя. Айде, че поставя. Айде, че поставя.
Бог да вам благослови от дълбините на сърцето си. Да ви благослови пътя ви. Да благослови не за родина, браги. Але ще има вест, има здраве, има на дълбина. Thank you.
защото съм се облекал на Христа. Дори да съм я нещо твоя мърна, дори да съм твоя нещо здравей Пасторката фана камерата за 50 пасти. Данчо и Яни, Данчо и Яни от Германия изпратиха 50 лева. Батко Иско изпрати 100 лева. И Жана на Пеню братовчетката изпрати 50 лева. Това ли е? Да, това е. Живот и добро, със любов от град.